Трябва господин Овчаров, добро утро. Пита дали няма да му дадем книга. Дай една книга. Трябва, господин Овчаров, да влезете на нашата страница във Фейсбук, да натиснете бутона «Харесвам» и шанс едно към няколко хиляди може да спечелите. Аз мислих, че ще ме зарадвате тега след великденски. Може някакви капиталистически книги да ви дадем. Що бе, тези не са наши. Другия път, Фридман и така нататък. Аз тези си ги имам, няма нужда. А не сте ли чели по съветски учебници? Не, аз малко по-късно учих икономика. Четем днеска със съвсем първи сблъсък Първанов Станишев на живо. Днес в Красно село и вие ще бъдете там. Да. Е, имам още едно-две медийни представления и отивам да. Там. Много се чака този сблъсък нещо. Е, чак сблъсък. А и защо се нарича? Да, чак сблъсък е заглавието. Да, това е Заглавието е първи сблъсък, но всъщност ние не знаем какво ще се случи малко по-късно. Ако трябва честно да ви кажа, нямат място и двамата на конференция, тъй като конференция, районна или градска, е мероприятие, което има чисто организационни такива задачи. То трябва да избере нов районен съвет, нов председател, делегати за конференцията градската, делегати за конгреса. И няма особено много место за дълги политически речи. Камо ли сблъсъци? Камо ли сблъсъци? Но така или иначе това е първото такова организационно мероприятие. Но не сте ги поканили вие, заповядай Сергей, заповядай Георги. Не съм аз, поканил ги председателя на районния съвет. Така. Аз разбира се, знам за тази покана, тя не е станала случайно. Е, ще имате голям медиен интерес със сигурност. Сигурен. Да. Каква е драмата в БСП сега? Честно си призная, няма драма в БСП. Не, има драма. Не. Има. Няма драма, има лични амбиции, които за мен са малко така неотсъответстващи на времето и мястото. Но, както се каже, ще го преживеем и това. Няма драма. Няма драма, защото няма сблъсък на идеи. Няма сблъсък на политики. Има просто желание на определени хора да покажат, че са да демонстрират, че са по-добри или по-велики от други хора. Аз обратното бих казал, ако имаше сблъсък на идеи и политики, тогава нямаше драма, нали? Защото се явяват двама души, кандидатстват за един пост, образно казано. Да, единия става по-лява, по-малко единия, лява БСП. Но всъщност драмата от това, че има двама души, които претендират за лидерския пост и няма нищо. Мисля, само вътрешни лобита, да кажем, на вътрешни лобита трябва да разчитат и на лична амбиция. Нали? Аз затова казвах, че когато преди 20 години се водеше тогавашната лидерска битка между Луканов и Лилов, тогава имаше различна визия за това как да върви България. Да. Дали по програмата Ранът и така наречената шокова терапия или по линията на постепенния преход. Да. Дали БСП да бъде социалистическа или социал-демократическа партия. Дали да бъде парламентарна или масова партия. Тоест са същностни въпроси, които биха могли да предизвикат сериозна дискусия. И сега за какво си говорим? Сега кой е този същностен или стратегически въпрос, който различава един от другия? По-лява. Какво значи по-лява? Повече леви лозунги. Еми, с леви лозунги може да се спечели примерно управлението, но то не може да се държи с леви лозунги, както е известно. Както се видял в предишния мандат. Да. Не предишния, по-предишния. Нали? Предишния мандат беше успешен мандат. Не, аз не оспорвам, нали, въпреки че много хора ще оспорят. Не влизам в дискусия дали е успешен или не. Става дума, че нали, вие не управлявахте с леви средства. Това исках да кажа с предишния мандат. С десни средства постигнахме леви резултати. Ако трябва да бъда така по-точен да охарактеризирам това, което направих. Много сложен спор ще стане от това. Няма да стане сложен. С намаляване на данъци на практика ние увеличихме постъплението от тези данъци в бюджета. Тоест, намалявайки данъците на богатите, от тези богати събрахме повече пари. То с 1,5 милиарда повече. То има известна логика, защото процента, който държавата преразпределя, така и не се намали. Това бяха основните критики към тройната коалиция. И тези повече пари, които събрахме в бюджета, ги дадохме за пенсии и за заплати, което е пар екселанс лява политика. Които сега Бойко Борисов плаща. Бойко Борисов пенсиите. Замрази пенсиите вече 4 години и, както разбирам, ще ги увеличи до година точно по време да избори. Практика. Като стана дума за тройната коалиция, според вас ДПС опозиция ли са в момента?
Не можах да схвана точно връзката на тройната коалиция и с ДПС. Вие управлявахте заедно с ДПС, вие управлявахте заедно. Вие сега сте опозиция. Да. И сега ме питате дали сме заедно с ДПС. Не, по-скоро да оцените ДПС политически. Да, вашата преценка за ДПС политически. ДПС играят, както винаги, своята собствена игра. Тя е силно материалистична, обоснована от... Капитала. Не, обоснована от чисто прагматични решения в дадената ситуация. Не бих могъл да кажа, че те са пряко вързани с ГЕРБ, но очевидно има определени така закачки в тая посока. Какви? Вие какво виждате? Ами виждам така определени закачки, както го казах. Не би ги нарекал някаква твърда политика по отношение на ГЕРБ. И не бих вадил извод от така, тяхната позиция по отношение на Белене. Разграничаването от БСП в тази ситуация. Това е, то не е от вчера. Това с Белене е най-малкия всъщност показател. Не, той е малко, защото... напротив, много е показателен. Аз той мисля, че още преди две години господин Доган заяви някаква позиция, че след Белене като, е недоразумение. След като излезаха от правителството, пред това от второто правителство, в което те поне два пъти са гласували за Белене. Плюс така, още няколко гласувания в Народното събрание. Тези така. Това е така, но всъщност в панорама Йордан Цонев каза, че те винаги са били твърдо против Белене, но в резултат на коалиционна политика няма как да си кажат. Това беше буквално. Не сме го разбрали това. Понеже в Народното събрание всички имат закачки с ГЕРБ. Не бих казал такова нещо. БСП няма закачки с ГЕРБ. Това е една друга тема, която ще отворим след малко. Но в Народното събрание. В Народното събрание БСП остава някакси в изолация. Това добре ли е или не е добре за БСП? Какво значи изолация? Всяка една политическа сила, която има самочувствието да бъде водеща, в определени моменти трябва да може да устоява позиции, даже когато те са и неподкрепени от останалите политически партии. Не, аз ще го кажа най-меко. Всички останали политически сили и независими депутати, които станаха вече и те една политическа сила, имат, кажем, нюансирана политика спрямо управляващото мнозинство. И в много случаи гласуват с тях. При вас ние какво? Ние не гласуваме с ГЕРБ. Okay. Така че това според мен, ако използваме този критерий, нещата са ясни. БСП е на практика единствената опозиция, и то твърда, на ГЕРБ. И бих го казал без излишно самочувствие, че БСП е на практика единствената алтернатива, която съществува на ГЕРБ. Но, както казва Първанов, хем сте единствената алтернатива, хем това не ви носи допълнително доверие. Стоите на 17-18%. Ние стояхме на 12-13% преди време, така че ако от тая гледна точка изхождаме, крачките, макар и... Знаете, какво е казал Линкълн? Какво е казал Линкълн? Върве бавно, но винаги в правилното посока. Тук преди време беше Татьяна Дончева, тя пожела всички стари муцуни, така ги нарече от БСП. А тя от кои муцуни? Да, тя беше преди себе си. Ние питахме дали има преди себе си, да направи ли крачка назад. Ми да, ще ги направим тия крачки и назад, и встрани, както когато му дойде времето. Това съм го чувала от някой. Вие няколко пъти да се оттеглите от председател на Софийската организация в предишните години. Си спомням. Да, два пъти. За малко и все не става. И все не става, понеже се получава. Тежката отговорност, която носите за резултатите в... Не. Там просто в двата случая ситуацията беше коренно различна. В един случай хора, които нямаха никакво отношение към градската организация, се опитваха да роват с мръсни ръце. Тогава аз използвах тая дума. И това наложи да се върна. Това беше 2005 година. Втория случай беше 2009 година, когато пък някои членове на тогавашното ръководство на БСП, които сега вече не са в това ръководство, решиха, че са направили промяната, нали, изчиствайки един, двама или трима от така наречените стари муцуни. И моето излизане от градския съвет ще да бъде поредната индулгенция за тях, че видите ли, вече промяната в БСП е станала. Никаква промяна все още не е стала. Има ли наистина разговор, дискусия, спор, тайн или явен в БСП, за това как да се процедира след следващите парламентарни избори? Мисля, да се търси коалиция с ГЕРБ. Разбира се, ако в сценария влизат сегашните социологически резултати.
пак ли ще се стои опозиция? Ще се търси ли по някакъв начин мост към управляващата сега политическа сила? Сега, господин Григоров, аз много пъти съм цитирал най-мисъл на Бисмарк, че политиката е изкуство на възможното, наука за относителното. А пък съвременния прочит е политиката е реализиране възможности. Да разсъждаваме върху хипотези, които въобще не са в момента ясни какво, как и защо ще се случи. Година и няколко месеца преди изборите е доста несериозно. Не дейте така. Още повече, пък да залагаме такива репери с този никога, с онзи, нали, при тези условия. Това просто не е сериозно за един политик, който не жава себе си. Знаете, че трябва чудно да се случи, за да поне първото и второто място да се разместят на следващите избори. Затова ви питам. И вие знаете добре какво ви питам. Първото и второто място съвсем спокойно могат да се разместят на следващите. Да, но имам предвид, единия ще е първи, другия ще е втори. Между първи и втори няма да влезе нов играч. Вие разбирате добре какво ви питам. Ако трябва да формулирам задачите, които БСП трябва да си постави за следващите избори, това е най-голяма парламентарна група. Така. И невъзможност да бъде съставено правителство без БСП. Тоест управляваща роля на Българската социалистическа партия в следващото управление на държавата. Това е прекрасно като цел, която да кажете на партийното събрание след там един час или след колкото започва. Не, тя е достатъчно така интересна и за... Трябва ли да бъде във властта БСП следващия мандат? Трябва да бъде. Дори и да не е водеща политическа сила от трябва да бъде и трябва да бъде водеща. Да. Това, че трябва да бъде една хубава теза. Еми, ние сме почти предизборна кампания. Не знам дали забелязвате това. Аз забелязвам. Някои теми, особено темата Белене, аз мислих, че за нея ще си говоря повече, вече показват, че нещата навлизат наистина в почти последната фаза на тая предизборна кампания. Но вие сега казвате, независимо дали сте първи или втори, трябва да търсите начин да участвате във властта. Казвам, че ние ще участваме във властта и ще бъдем първи. Зависи ли това, тази цел от това, кой ще стане председател на БСП? Не, не мисля. Дали Станишев, дали Първанов, двамата се обвиняват, че единия Станишев обвинява Първанов, че се играва с ГЕРБ? Дали вече го дискутирахме това? Не, т.е. вие не очаквате различни политики, ако имате различен от сегашния председател, след там кой май беше 18. Не, аз очаквам да запазим сегашния председател. Следите ли се интерес проекта на Кунева? Следа го, да. И? Еми, нека вашата да прогноза за него? Според мен има реално бъдеще. На базата на разпада в дясното и на отлива от ГЕРБ. Съвсем естествено е Кунева да бъде до голяма степен политически привлекател. Как го виждате? Мисъл, вие казвате, че може да влезе там в разпада на дясното, но т.е. не виждате проекта на Меглена Кунева като под една или друга форма близък, възможен за сътрудничество с вас? Не, защо? Всичко е възможно. Политиката, както е известно, никога не казва и никога. Анализатори ви сравняват малко това, което се случва сега с 72-1 година. Не. Не? Защо? Не може да се разцепи БСП. Не може различни да са политическите субекти, не дайте. Но пак има, вие казахте, няма политики, спор, има амбиции. Тогава СДС, спомням, че беше точно, нали, няма, не се говори за идеи, говори се за Костов, Надежда. Много повтарям, различни са субектите. Мен ми е любопитно. Сега, вижте в каква ситуация сте. За БСП, а не за формирование, което 2-3 години. Вижте в каква ситуация сте в момента. Има един председател, Сергей Станишев, който твърди, че се бори да си запази лидерската позиция и това е логично и разбираемо. Има друг претендент, който е Георги Първанов, който под позицията си някакси на президент смята, че му се полага да се върне като лидер на партията. И има двамата руменовци прочути. Единият ходи по телевизиите и разправя, че Първанов е най-добрият председател, другия, нали, във ваше лице ходи по телевизията и разправя, че Станишев е най-добрият председател. Кога пък ме чухте да кажете това нещо? Ми четохме някъде вчера, май. Четохме интервю. Че съм казал, че Станишев е най-добрия. Не. Казахте, че той трябва да остане заради ПЕС и така нататък. Тя е една по-сложна логична конструкция. Така е. Ама пък ако не избирате най-добрия от друга страна, за какво сте партия? Нека се пак да бъдем така честни към себе си. 2009 година аз бях един от хората, които настояваха за промяната в БСП и за оставката на Станишев. И смятах, че тогава беше времето това да се случи. Така както се случваше в много нормални партии. В съвременния свят, демократичен. Тогава това не се случи. Тогава Сергей Станишев го спасиха част от хората, които сега най-много викат
той трябва да си ходи, промяната е необходима. Извинявайте, ама тази работа не става така, идиме, додиме. Защото през този период от време се случиха няколко неща и най-важното е, че дали това им харесва или не им харесва на някои хора, но Сергей Станишев стана президент на ПЕС. Това за една партия като БСП, в ръководство на което съм участвал и аз, и съм висял пред кабинетите на тези хора, които сега, така да се каже, са подвластни на Сергей Станишев, това за мен е изключително събитие. Аз съм го говорил и друг път, но ние с Сергей 2000-та година висяхме пред кабинета на Ник Зиглер, тогавашния международен секретар на лейбористката партия, 2 часа. Тоест, вие сте... Той да ни демонстрира колко е велик един чиновник. У вас, след като се избрали Станишев за председател на ПЕС, е възникнал един вид политическа любов към председателя и а сега... Така, не прекалявайте с тези термини. Сега, вие става носите тук папка и предполагам... Става дума за чисто реалистични така неща. Какво има в червената задачата папка? Ами, тъй като в България... Минаваме вече на другата тема. Тъй като в България онази древна мъдрост, когато фактите говорят и боговете мълчат, придоби друг смисъл, когато Бойко говори и фактите мълчат, аз ходя вече по въпроса за Белене с факти и с документи. Това въпроса за Белене ли? Да. Няма да ви питаме за Белене нищо. Ще да ви покажа колко цените от Белене са по-ниски от цените на останалите ресурси, колко изгоден проект. Издайте книга, ние ще я раздадем тук в едно наше предаване. Само едно число ще ви кажа. 200 милиарда е чистата печалба от проекта Белене за 60 години. За кого? Нека това за кого? Да го знаят. За кого? За този, който направи проект. Е, това е спорният въпрос. Добре, много благодарим, че бяхте наш събеседник, гост, достатъчно забавен, както да, обикновено. Да е мисля, че беше информативно, освен всичко друго. Мерси. Благодаря и аз.